Ели, временна си. Всичко се промени, когато влезе в живота ми. Той не беше като другите мъже, които познавах. Боготвореше ме. Според теб тогава, къде е мястото на жената? Където и вашето. Жената е човек, свободен, независим, може да се справя всичко и сама. А си ти? Никого слуши? Чувам ли в Монако? Сериозно ли? Факт! Факт! Само, че е тайна, на никого няма да казваш, чуваш. Държавната. Предлагам ти да приемаш този разговор като интервю за работа. Всичко, което се струва важно и би могло да даде някаква яснота относно тия обстоятелства. Обичаш ли ме? Обичам те. Имам нужда от помощ. Трябва да си много отчаяна, за да искаш помощ от мен. Аз не съм малко дете, ти не си ми баща. Да, аз съм ти съпруг, а ти си ми съпруга. Ако ти плащам дрешките и парцалките, отвръщавам ли те? Почуя се. Как са проблемите с мъжете? Не искам да обсъждам личния си живот с вас. Казах, спри. Това си шима! Аре фърля! Аре фърля! Махай се, ще ударя! Махай се! Своли ти я дръхи! Своли ти я дръхи! Къде е ли? Човече, тя тотално превъртя. Махай се! Казах ти, че съжалявам. Проблемите ти те първо почват.